Най-общо казано, посторологията е наука, която разглежда в дълбочина позицията на човешката стойка. И на тази база специалистите вадят своите заключения, как действат компенсаторните механизми на организма и дали държат тялото в правилната позиция, така че да не се нарушава мускулния тонус. Всъщност, чрез тестове, които се провеждат по време на изследването на пациента, ние можем да установим какво е отражението на един или друг орган върху всички останали органи. Например, с тестове на очите ние можем да видим какво е отражението им върху стойката на човека, защото промененият тонус на мускулите на очите се отразява веднага на стойката на човека. Например, проблемът с различните обувки, които носим. Доказва се съвсем категорично, че обувките са една от причините дори за проблеми в долно-челюстната става. Защото състоянието на стъпалото и начина, по който ходим, се отразява на всички стави в човешкото тяло. Така, например, дами, които носят високи токчета, изменят своя център на тежестта. В резултат на това се променя свода на стъпалото. От това се променят всички стави и съотношението на стойката. И ако щете, долната ви челюст от това, че се стъпва по-нависоко, отива по-назад. У нас посторологията все още не е достатъчно популярна, а е от особено значение, тъй като подобен род диагностика дава оценка за общото състояние на ставите и какво би могло да ги е повредило. Така усилията си обединяват специалисти от различни сфери в медицината. Това е една наука, която обединява всички специалности в медицината и дава възможност да се разбере какво е конкретно състояние на пациента. Това е така наречената интегративна медицина, което е най-модерното направление в медицината. Интегративната медицина обединява нашите различни знания в различните специалности, тъй като уклонът на медицината в последните десетилетия е към тясната специализация. Стигна се до там, че при нас заболекарите, например, се лекуват, има специалисти по долни, десни, шести зъби или при лекарите специалист на ляв бъбрек, на дясно предсърдие при кардиолозите. Тази свръхтясна специализация доведе до това, че пациентите се разкарват от лекар на лекар, но не се стига до диагноза на цялостното състояние на пациента. Защото дори един липсващ зъб, например, би могъл да наруши работата на компенсаторните сили на организма и да понижи мускулния тонус. Такова посторологично лечение и диагностика на пациенти с дългогодишна болка в колената, след поставянето на един имплантат, болката преминава в рамките на 2 седмици само, след протезирането. Или пациенти, една пациентка си спомням съвсем конкретно, която с много сериозна болка в шията, при която след промяна на пломбите от същата страна, след посторологичното изследване, което доказва проблемите там, болките изчезват още на следващия ден. В Италия вече категорично се препоръчва преди ортодонско лечение да се направи посторологичен анализ, защото има наблюдение, че след ортодонско лечение, правено по стандартните процедури, които са от нашата наука, може да се стигне до усложнение, предвид на това, че не е оценена до тогава стойката на човека и стойката може да бъде повлияна до такава степен, че да се появят болки, които да се превърнат в хронични болки, заради които пациента да започне да търси помощ от ортопеди, невролози, без да е установена причината за това. Същинската диагностика на стойката отнема около час. Пациентът получава специален набор от упражнения, с които да тренира тялото си и препоръки с какъв специалист да се срещне за по-задълбочено лечение на вече диагностицираните проблеми. Тук слагаме точка на предаването. Може и многоточие, защото добър ден с БНТ2 е една история с продължение и утре точно в 1 след обед отново сме на линия. Ето какво сме ни подготвили за неделния ден. Да спреш времето, това е цел номер 1 на някои съвременни жени, особено ако са звезди. Ако пък може времето да се върне назад, още по-добре. Утре, модерните технологии в полза на здравето и красотата, що е то фотон терапия или как светлината лекува и ни прави по-красиви, гостува ни козметологът Магдалена Банчева. След това ще се опитаме да се посмеем с организаторите на ВИЦ дуелите, които се провеждат в различни заведения в София и страната. Ще ни гостуват актьорите Илия Виделинов и Даниел Пеев Дънди. Хубав след обед, до утре! До утре, чао!